Вид, че Бистрица не спечели, поваждаше на два пъти, но все пак си тръгва със само точка от Благоевград. Господин Ангелов, вашите мисли за днешния матч? Наистина бяхте близо до успеха, на два пъти поведахте, но пък изпуснахте тази си преднина. Еми, много лесни гола, статични. Просто нямаме право да вкараме два гола и да не победим. Реално нямаха някакви чисти ситуации. Получихме гол вел статично. Това е за пореден път вече, за трети пореден матч. Така че от тук нататък ще обърнем внимание върху тази част на играта. Ние обръщаме, обаче явно не ни се получават нещата. Доста често говорим за защитата на Витоша. Днес обаче струва ми се, че атаката на Витоша трябва да получи добри думи. Не лоши неща видяхме в предни позиции. Да, мисля, че се стараха. Имаше доста моменти, в които контратакувахме опасно. Можеше да отбележим и друго. Как приемате тази точка, като по-скоро ще донесе ли тя допълнително самочувствие в тези ключови решителни моменти или пък по-скоро ще бъде погледната като изпусната победа днешния матч? Лично мене ме разочарова, както и играчите в съблекаването. Наистина не заслужавахме да загубим този матч. В края на двубоя видяхме, че няколко от вашите състезатели имат физически проблеми. Това е, че допълнително сложени последните 10 минути горе-долу. Не, просто днеска влезнаха да играят хора, които, на които не им беше даван шанс и нямат нужната игрова подготовка. А доволен ли сте от това, което те показаха пък в днешния ден, след като са получили своя шанс? Да, разбира се. И Стоянов, и Кутев се справиха добре. И Бонев също. А ще продължат ли въпросните хора да получават своите шансове? Те си го извоюват. Аз няколко пъти съм казал, че ние нямаме звезди. Сигурно съм пренебрегнал някой, но хубавото е, че по някакъв начин си поправи грешката. Благодаря ви, господин Ангелов. Успех. Това е мнението и на старши треньора на Витоша, сега обратно към нашото коментарно студио.